Така. Ще направя запис, за да може да е удобно на хора, които не са го изгледали, да го изпратим и да го кача отново в нашия YouTube канал. За всички вас, с които не съм се запознавала още по някаква причина, добре дошли на нашата така кратка бизнес презентация, начална. Най-вероятно, всъщност с нея се надявам да провокирам доста въпроси, които следващите дни да може да ви отговорим. Какво е важно да ви обърна внимание? Първо, искам да се чувствате супер комфортно. Защо? Защото достатъчно дискомфортни предлагат отвън, да се чувствате като у дома си, да може спокойно и смело за да се случват някакви неща, вие трябва да се доверите на някакъв процес. Така като начало само ще кажа, преди много време, буквално съм била дете на 25 години, когато просто исках да пия продукта и никой не ми беше обяснявал нищо, кой знае какво. Те ми казваха хората, но аз толкова съм ги чувала. Тогава, благодарение на това, че аз получих резултат с забременяването, някак си ми се отпушиха ушите. Просто, когато човек получи резултат, му се отпушват чуваемостта и за бизнеса. Затова една от основните задачи на всички, които искат да се занимават било то в началото като хоби, било то като един съпътстващ бизнес, било то като съпътстваща дейност към вашата работа. Много, много различни варианти може да използвате. Единственото нещо, което искам да ви подканя още от самото начало, провокирайте у хората да имат резултат. И от сега искам да ви кажа, че примерно от 10 човека 3 или 4 ще имат резултат. Аз съм много благодарна, че ние горе-долу 10 имаме 8 резултата или 9, защото наистина програмата работи и може би е дошъл момента, в който чуваемостта по този въпрос се е увеличила. Така че виждам една необходимост да се говори за това нещо и ви приканвам, който какъвто език знае, да практикува това нещо и на неговия език, защото аз така не ми остава глас да започне на някакъв друг език да го говоря, но смисълът на този вид бизнес е от уста на уста и така се предава най-добре. Искам да ви кажа, че за мен е едно изключително удоволствие аз никога не съм го считала за работа, на фона на това, което съм правила преди. Преди това беше много отдавна. Пак, докато се представям, да ви кажа, аз съм работила като медицинска сестра в окръжна болница в София. Много тежка работа в реанимация, където в общи линии не ти остава дъх да си поемеш, камо ли да помислиш за себе си, докато работиш, за никакви пари. Буквално на този етап. Предполагам, че много от вас са чували тази история. Разбира се, аз не съм тук заради работата. На този етап тогава аз много си харесвах даже работата. Само, че знаех, че няма да я върша цял живот. Не знаех какво точно ще правя, но някакси в главата ми не беше това ограничение, защото между другото се намираха някои други хора така около мене, с които работех заедно, да ми казват: Чичи, какъв избор имаш? Нямаш никакъв избор. И аз си натискай парцалите. Това съм го чувала 2-3 пъти, това нещо. Добре, че тогава на тази възраст, може би, или някак си, въобще нито съм ги слушала, нито съм им повярвала, нито съм го взела кой знае колко навътре това, което са го казали, което е било, така да кажем, на този етап един бонус. Днеска бих казала, че така на фона на българския бизнес, смело мога гордо да кажа, с ръка на сърцето, аз имам един европейски бизнес, който ми дава възможност да имам един висок стандарт на живот, да обикалям света, да имам продукти, които искам да употребявам нон-стоп. Просто винаги, даже в самото начало, за да имам аз продуктите, това ме е карало аз да
движа този бизнес, защото наистина много ми се е искало винаги да пия абсолютно всичко. И аз знам, че много от вас точно така стартират. Почват с клетъчен рестарт и оттам нататък започва следващите. Какво е това, за какво е това, за какво е това, за какво е. Ама ние няма ли да имаме в България и това, и онова, и вие сте невероятни. И наистина даже бих казал, че в България имаме много повече продукти, отколкото имам на много други места. Така че за всички вас, които сте току-що за първи път присъствате на тази презентация, отново искам да ви кажа благодаря на чуваемостта, която се е отключила, която може би ние сме провокирали, сме отключили във вас, и да се доверите на човека, който ви е поканил. Той иска да ви каже само интересни и хубави неща, обикновено, които той е изпитал. Затова, като гледам, сме се събрали едни нетърпеливки тук. Мисля, че няма мъже в момента на тази презентация, които искат да научат повече неща. От една страна как да изглеждаме, как да се чувстваме по-добре, как да имаме повече енергия в годините, които сме. От друга страна как да помогнем на повече хора, за да сме около нас да има така едно здраво обкръжение на нашите близки, на нашите роднини. В общи линии трябва да ви кажа, че аз не познавам човек, който да не пие фитлайна. Не знам вие как сте, но аз мисля, че не познавам такъв. Сега като бяхме на 2-3 дена бях малко, къде бях? На Балчик. Не е имало човек, с който да се срещна и да не е станал въпрос за фитлайн. Беше много смешно. Някой да си изключи микрофона, пак някой се включи. Моля ви. Да. Няма да стане хубав записа и ще се наложи да го... Взела съм тази салата. Ужас. Само момент. Забраните звука. Ами лошото е, че аз не мога да го забраня. Има опция, когато можеш да спреш на всички микрофоните. Аз съм ги спряла, но на някой просто не мога. Не знам как става това нещо. Така. И... вече е по-добре. Така. И да продължим с нашата презентация. Сега. Както вече за някой ви разказах, моето голямо защо. И какво имам предвид, като казвам моето защо? Защото най-важното, за да привлечете някой към вашия екип, за да разширяваме мрежата, за да се увеличаваме непрекъснато, най-важното нещо е да намерите на човека неговото защо. Защо би искал въобще да го прави това? Много често ние се хвърляме в едни такива приказки допълнителни и искаме да кажем всичко, но когато ние нямаме подходящите какво е неговото защо на човека, много е трудно да го мотивираме. Тоест, нашата работа е свързана с мотивацията на хората и е от изключително значение да намерим в началото, а това става основно като задаваме въпроси. Просто исках да ви обърна на това нещо внимание, защото много често и аз така съм била в началото. Говориш и се чудиш, защо човека нещо не може да схване за какво става въпрос, а просто той има си неговото защо. И затова, може би, винаги когато някой ми се обади, първото нещо да го попитам, ама какво точно искаш, как го искаш, защо го искаш. Въобще това са едни такива важни въпроси,
които всеки когато правим някакъв разговор за продажба, е хубаво да минете през тях, някакси ще ви се избистри картината, какво точно иска човека. И вие може да подходите спрямо неговото защо. Иначе може да си изстреляте патроните предварително, без да имаме цел. Затова съм сложила този въпрос. Много помага за комуникацията. Имайте предвид, че зад това, което говорим, стои една сериозна философия. Това е президента на фирмата с сериозна визия и концепция за бъдеще. Сериозна. Зад гърба ни стои. Ние сме family company. Вече на 29 години. Милиони хора по света са запознати с този концепт. Това е логистичният център, който се разраства всяка година. Това е в Люксембург. Логистика. Целият финансов отдел е там. Зад основата днеска се наложи да говоря един разговор. Какви са предимствата и как да си избереш компания по мрежов маркетинг, ако въобще ти има желание с такова нещо да се занимаваш. Много е важен продукта. След това е важен моделът на работа и онлайн позиционирането. Въобще, ако мога да кажа, че с нещо човек може да има успех, ако то не се развива дългосрочно, по никакъв начин не може да имаме успех. За много от вас, може би аз тези презентации ги гледам вече много години, правя ги съответно. Това беше много важно да го видите. Simply Successful. Сега също е много важно да мога да излезна от това нещо, защото миналия път ме върна. Ще се върнем. Само секундичка, защото ми избяга екрана. Айде. Не, да, добре. Сега това, което ми е много важно също да ви кажа, е всички тези сертификати, които на тази страница са малко по-стари от миналата година. Аз просто не смогвам да ги добавя всеки път новите сертификати, но както много пъти сме оговорили, просто зад гърба ви стои компания с всичко сертифицирано и всеки един продукт има минимум по 2, по 1, по 2, по 3 патента, по различен начин, за различни неща. Това вече го показахме.
Компанията е стъпила на всички континенти, навсякъде, когато решите да правите международен бизнес, затова ще ви помоля, използвайте този линк. Той функционира навсякъде. Вие имате 2 линка при вас, които единия ви е за продукти, другият е за регистрация на хора и за бизнес. Който и линк да дадете, ще ги доведе до едно и също. Те сега направиха много новости, но така или иначе онлайн регистрацията става елементарно. Ето вече виждаме, че много от вас се справят прекрасно с тази регистрация, така че достатъчно е да се следват стъпките, които са оказани и винаги, ако някой има нужда, ще му бъде помогнато. Аз съм пускала в групата неколкократно как се случва това, така че който има желание може да го прегледа това видео, което е за регистрацията. Този целият екип се грижи. Това са лекари, биолози, биохимици, хора, които са свързани тясно с конструкцията на храната, на усвояването на храните, спортна медицина има. Всички тези хора разработват новите продукти и правят така, че продуктите да бъдат усвоени максимално, да отговарят на този стандарт и на тези сертификати, всеки един от продуктите, който е. Единствените продукти, които са на капсули, вие това много добре го знаете, са тези, които имат аминокиселини, които няма как по друг начин да се променят, да бъдат усвоени аминокиселините, са най-трудно резорбируемите по принцип и за това при нас не е просто протеин, а е разбита аминокиселината на малки частички. Не е протеин, а е аминокиселина. Над 3000 вече са дечицата, които се спонсорират от фирмата. Имайте предвид, че всеки един продукт, частичка малка от него отива за тези дечица в бедните страни. Това са така наречените ни любимите ни продукти, които аз, когато правя бизнес презентация, няма как да се опреме на всеки един продукт по-отделно. Ние това го говорим ежедневно. Бих казала, че имаме много от вас вече го правят и се надявам в следващите бизнес академии един по един всеки да взима участие и да казват неговите хубави моменти, които е преживял и хубави резултати. Защо го казвам това нещо? Защото ето това видео сега ще се запише и е хубаво всеки път да има различни хора, които да споделят своя опит, своите резултати, така че чувствайте се поканени. Само чакам някой да даде обратна връзка, кой иска да го направи това нещо. Аз днеска съм се уговорила с Вени, надявам се тя ме слуша. Сега тук, може би забелязахте, сега като почвам вече да говоря и за Кьолн, че са регистрирани продуктите в Кьолн против допинг, няма допинг в тях. Както забелязахте, някои спортисти, български и чуждестранни, печелят медали с нашите продукти, докато други ги хващат за допинг, което снощи така се слушах в едни новини и викам, тези хора взимат неправилните витамини най-вероятно. Затова съм много горда и искам да ви кажа, че щом като в спорта, след като на спортистите не им дават понякога да консумират елементарни храни, само и само да не се открие допинг в тях, но за това може би Вени ще ни сподели повече. И разбира се, продуктът е произведен в Германия, което е изключително важно и всички тези сертификати зад гърба ни. Този слайд е изключително важен и аз не трябва да го пропускаме в една такава презентация, защото той показва колко важно е усвояването на хранителни вещества. Аз може би я повтарям тази дума на ден, сигурно стотици пъти и някога, когато
отново започна да говоря с някои от хората, които дори вече употребяват продуктите, все още не могат да ме разберат, що е това усвояване и какво е това клетъчно хранене. Значи под път и над път вече всеки говори за клетъчно хранене. Даже, честно казано, много не ми се говори за това, но много важно е, когато приемаме нещо, то наистина да отива в нашата клетка, да има антиоксидантен ефект, да бъде и вкусно, защото съгласете се, че няма как 25 години да ядеш нещо гадно и нещо, което не е вкусно и нещо, което не можеш да го преглътнеш, колкото и да е течното. Няма никакъв смисъл от това да гълташ толкова много капсули, хапчета. Днеска отново, ви казвам се, преди малко, преди да започна да говориме, една дама ми каза: оле, аз най-накрая и мен ме хвана коронавирус. Беше се притеснила много. Да пия ли те, изписали са и една голяма рецепта с витамин С, с селен, с някакви работи, такива, които трябваше сигурно да даде още 200 лева за тях. Аз си казах просто да не ги пие, защото няма никакъв смисъл от тези таблетки и капсули. И вие всички това вече го знаете, но най-вероятно някой може и да ви попита. Затова обръщам изключително внимание. Каквото и състояние да е човека, каквото и... Ако е здрав, чудесно. Ако е бременен, прекрасно. Ако е кърмачка, още по-добре. Ако е, не дай си Боже, болен от нещо или някакво състояние, което трябва да поддържа ремисия или нещо друго, още повече трябва да пие продуктите. Ако е спортист или какъвто и да било, след като човека има право да яде плодове и зеленчуци, той има право да пие нашите продукти. Винаги стартирайте от клетъчен рестарт. Сигурно ми се задават по 10 пъти на ден. Какво да дам при това състояние или при това, или при това, или при това? Вие кажете за клетъчен рестарт. Ако човека така или иначе скъпо му е по някаква причина, не би искал да стартира оттам, нека започне с Activise. Activise е продукт, който отваря вратите, чакрите, усещанията. Това е продукт, който ти дава веднага това загряване, зачервяване, показва ти транспортната концепция. Искам да ви кажа, че Activise е правено от тестване, не тестване ми как при проучване в областта на спорта. На 9-тия ден всеки един човек, който е употребявал 3 пъти, един път на ден Activise, по 3 лъжички Activise, имах предвид, 3 манички лъжички, той увеличава с 20% капацитета си на дишане, на транспортиране на кислород до тъканите. И това е от изключително значение, защото ние не можем да живеем без кислород. 3 минути, вие това го знаете. Ако ние не бихме могли да имаме добър метаболизъм, нищо не може да се случи в тялото ни без кислород. Реално, всяка една тъкан има нужда от кислород. Дори знаете много добре, че там, където някъде сме се ударили, някъде не заздравява раничка или нещо друго, е пак липса на кислород. И от изключително значение да достигне до най-терминалните ви капиляри този Activise, защото той подпомага усвояването на всичко, което вие приемате. Дори и риба, когато ядете, протеина от рибата, който искам да ви кажа, че на 50 години, ако усвоиме, да кажем, 20% от това, което се храним, бихме били щастливи. По научни данни се установява, че на 50 години ние не усвояваме почти нищо. 10 до 20% от това. Ние просто за това наблягаме твърде много на въглехидратите, с които ни карат да имаме момент на енергия. Но реално усвояването на протеина е намалено до минимум. И вие сте забелязали това нещо, че когато приемате витамините, и това е голямата разлика в нашата програма и всички други диети, че когато ти приемаш самите витамини, те ти дават възможност да допринесеш на клетката повече хранителни вещества,
които тя реално няма как да снабди от другата храна, защото вече така или иначе ние сме започнали да усвояваме по-малко храни. И когато подобрим нашата чревна флора с вие ги знаете продуктите, няма, сега ще мина и през тях лекичко. Днеска не ми е ден. Виждате ли ме? Виждате ли? Дайте по едно палче. Окей. Добре, че като го включа на голям екран, после не се мести. Всъщност, това, което вече казах, е за имунната система. Т.е. вие разчитате, освен че ще усвоите много хранителни вещества, в нашето тяло има налични макрофаги. Тези макрофаги отговарят за нашия имунитет. Много клетки отговарят за имунитета, но тези налични макрофаги вече съществуват. Каква е разликата от много други имуностимуланти, които се дават на хората или които пият, или има много билкови продукти, които са имуностимуланти? Тук имуностимуланти няма. Тук има антиоксиданти, които действат, да кажем, почистващо или повдигащо или стимулиращо само на наличните макрофаги. Ако даже не бих използвала думата стимулиращо, а по-скоро държащо на наличните макрофаги и освобождавайки ги от свободни радикали, от такива токсини, които се натрупват. Примерно, много често, ето сега ще дойде пролетта и от какво ще почнат да се оплакват най-вече хората? От алергии. Алергия от слънце, алергия от поления, алергия от нещо друго. Защо? Защото точно в този момент всичко, което цъфти, има много вече протеини във въздуха, които се движат, които на нас ни идват too much. И в същия момент всеки един от нас през зимата е преминал през различен етап неговия имунитет. Затова се счита и е изчислено, че този клетъчен рестарт балансира с каквото и положение да сте вие. И това е така, от една страна като модел за бизнес, като модел за работа. Винаги стартирайте от клетъчния рестарт. Никога няма да объркате с това нещо. Разбира се, има много други продукти, които може да ги включите на хората, но това ще го разискваме в другите наши срещи, в нашите академии по хранене, в места, където ние ще задаваме въпроси. Аз включвам много често и доктор Олайков, който ви разказва за различните продукти. Така че в общи линии следващия път, когато правим академия по хранене, ще говорим и за много други продукти. Разбира се, тук е мястото да ви кажа, че най-перфектни за имунитета са, защото сигурно съм, че ще ви питат хора, задължително в чантичката си не е лошо да имаме по един такъв EB5. Това е нашия продукт за имунитет, който е полифеноли през устата и най-любимия Целшуц, който аз вече смятам, че който е в Fitline. Целшуц е един бранд за мене. Ние в България сме стартирали с него работа. Това е 15-та генерация на този продукт. Много често в моя офис, защото аз не съм си променяла офиса за 25 години, много често идват с някоя стара кутия, някой път са по-големи, по-високи, по-ниски, тесни и като аз си купих това или ми праща по Viber това. Т.е. Целшуц винаги може да дадете на човек, който се чуди какво да вземе, не иска да купува нещо, кой знае други продукти, иска да вземе за цялото семейство. Това е един икономичен продукт, който действа изключително добре
на имунитета. Това е продукта, който много ще започвам да го говоря сега, след като тук мина и 8 март, защото всеки един от съставките са антиоксидант. Той не случайно се казва Целшуц или антиокси. На немски това е пазач на клетката, пазител на клетката или по-скоро пази клетката. Така че всички антиоксиданти, вътре има витамин С, витамин А, бета-каротин, селен, провитамин Е, като имайте предвид, че в фитлайн антиоксиданти винаги е предшественика на витамина. Може би сте чували, че има само витамин А, който вече е синтетичната формула, при нас е провитамина, който е този, който кара организма да го синтезира. Нали? Това е много важно. Комбинацията от Целшуц и Ресторейт е феноменална за всички, които, не дай си Боже, нещо им се наложи да повдигат имунитета си, да локализират бързо тялото си и ги нападне коронавирус или някакъв друг вирус. Просто правете си един коктейл от Ресторейт и Целшуц 5 пъти на ден, колкото пъти можете. Никога не може да предозирате Целшуц, само финансово, нали, ако не ви е изгодно, тогава. Но реално вие няма опасност да интоксикирате, да обремените черния си дроб, да направите нещо, което не е окей за вашия имунитет по никакъв начин. Искам да ви кажа, че аз работя и с много лекари, и с онколози, хора, хирурзи, най-различни хора, които се помагат на много хора. Много пъти, често те ме питат какво да дадем при този. Стигат да са се сетили за нас, защото наистина тази година аз не съм виждала да са толкова ангажирани, обременени лекарите, така че в общи линии много не може да се разчита на тях за антиоксиданти, просто имат други дела тая година. Затова ние сами трябва да направим така. И искам да ви кажа, че има една голяма ниша и просто да успея да го обясна като правилно това нещо. Аз го казвам сутрин, ама може да не сте ме чули всички, а за вас е важна тази информация. Между медицината и така нареченото пазаруване. Искам да се навечерям и аз като теб. Има един луфт, който ние го заемаме в момента. Този луфт е как да не се стига до медицина или ако се стигне да бъде по най-лекия начин или ние такава да сме във форма, че да го преминеме по-леко състоянието, което сме. Защото все пак идваме на години, в които се случват някои неща. Но ние трябва да имаме начина, по който по-бързо да се възстановяваме. И аз много обичам, когато вие всички идвате заради красота, заради здраве, заради секси, да сме по-хубави, по-красиви, да няма бръчки, да сме слаби, стройни, винаги така във форма, да знаем какво да обичаме да ядем. Но понякога около нас има и хора, които са пострадали от нещо или има някакво състояние. За тях е още по-важно да направят това нещо и най-вероятно ще допринесат за клетките им бързо да се възстановяват. Просто трябва да го правят по-често и в пъти повече. Знаете, че доктор Лайков на никой не отказва, когато има нужда от нещо, не дай си Боже, от нещо сериозно. Така че имате възможност и тази възможност винаги да се допитате. Затова обръщам внимание на тези два продукта, защото просто днеска 2-3 човека ме питаха за коронавирус и реших да го спомена още веднъж. Следващите любими на нас продукти, това са ни Dead-Ring, който за мен е феноменален продукт. Не знам дали ви харесва или не. Малко е странен на вкус, малко по-смути вкус има, по-безвкусен да кажем, но пък има хора, които с радост го даже най-много той им харесва и винаги искат от него даже по 2-3 пъти. Има други хора, които просто предпочитат да стартират с Basic Activize и Restorate. Сега този бизнес модел на клетъчен рестарт е феноменален.
той ви дава възможност, сега ще говоря не само от към гледна точка на продуктите. Вие сте го чували, вие всички сте го правили това нещо. Може да говорите за тези продукти, има достатъчно материали за това. За мен е по-важно да знаете, че това е ваш бизнес модел. Който и от тези продукти, най-добре е да стартират с 4-те продукта. Защо? Защото D-Drink свършва за 14 дена. Все пак като правиш нещо за тялото си, е добре да го стартираш и от D-Drink. Ние го нямахме преди 5 години. Въобще, откакто го има, някак си стана още по-пълноценна самата програма. Optimal Set е инструмент, с който може да се пие цял живот. Той също е апдейтван много пъти. Просто Activise сигурно 15 пъти, Basic е 7-8 пъти, Restorate е 6-7-8 пъти. Беше голяма кутия, беше в пликове, беше в най-различни, не само като опаковка, като съдържание, различни видове захари, различни видове баланс на захарите са се правили. Спрямо модата, спрямо науката, както се развива, това се случва и с нашите продукти. Така че може да се доверите. Optimal Set е в основата на целия бизнес по целия свят. Затова аз винаги ви така промотирам, защото иначе биха се лутали хората. Не им давайте право на избор. Не дейте да разказвате всички продукти в началото. Нека да бъде така като едно, как да го кажа, все едно имате още тайни да им разказвате. Говорете за едно нещо. Това е все едно да сме в един хубав бижутерски магазин. Дори да ви покажат всичко, надали хората биха приели всичко. Може лекичко да го покажете, но после го скриете и оставете на преден план тази програма, защото вие сте човека, който правите избора за другия човек. Той не знае какво да си избере. Не знам дали ви се е случвало, не знам с какви други бизнеси сте се занимавали, но има, колкото по-специфично е нещото, което човека продава и по-не е типично, нали? Сега, ако трябва да избираме хляб, въпреки че и хляб да избираме, ако е нещо специално и сме при човека, който е произвел хляба, на мен лично ще ми е интересно да ми препоръча този човек неговия хляб. Нали? Така че влезте в ролята на този консултант, който държи на човека да стартира от тук. Аз знам, че ще ви се появят много ограничения, много ограничаващи вярвания, най-различни. Откъде идват ограничаващите вярвания? Ограничаващи вярвания идват от... Първо искам да ви кажа нещо много важно, че ако вие чувате някакво ограничаващо вярване, ако на вас ви прави впечатление, значи то просто още е във вас. Вие го чувате, иначе не бихте го чули. Не би ви направило впечатление. Чувате ли нещо, даже някой път може и да ви дразни това нещо, което го чувате. Как може? Значи все още това нещо е във вас. Когато се абстрахирате от това нещо, ще видите, че вие няма да ги чувате. Хората от срещу вас няма да ви правят възражение. Разбирате ли ме какво ви говоря? Тоест, колкото по-сте спокойни в тази предаване на информация, колкото по-търпеливи, толкова по-лесно ще се случват нещата. Колкото по-сме настоятелни, колкото по-прибързваме нещата, колкото повече искаме да се случат нещата, като че ли повече се оттеглят от нас. Аз обичам да давам пример с любовта. Тук, горе-долу, едно и също. Като някой много натиска нещо, то като че ли му бяга. Когато го пуснеш, то някак си само иска. Но важното, какво е важно? Какво е важната позиция на един човек, който се занимава с клетъчен рестарт? Е той да отстоява позиция, да бъде настоятелен на това нещо, това е като едно си завзел терен, територия някаква и това е вече твоя терен, така че ти трябва да отстоиш тази позиция. Ако ще и министъра на световното здраве да се появи,
аз ще застана и ще отстоявам позиция, защото знам какво стои зад гърба ми. Просто ви го казвам тук сега, защото много е важен продажбения процес и аз знам, че хората са готови да ви огънат коленете и китките само и само те да се окажат прави. Оставете ги да са прави. Има в бизнеса една много важна такава сентенция. Ако ти влезеш в спор с този човек и се стараеш да му покажеш колко си прав, ти ще може и да загубиш бизнеса си. Но ако го оставиш да бъде той прав, най-вероятно няма да е далече времето, в което той сам ще ти се обади. Защото ти не си му опонирал, а може би всички останали ще му опонират. И той ще търси одобрението при нас. Така че сега малко поговорих за DeadRing, за Activize Basic и Restorate като бизнес модел, като стратегия. Имайте предвид, че за всички вас, аз съм, може би няма друга линия в света, може би има още една-две, които работят така онлайн, както нас. Вие имате абсолютно всички инструменти, които можете да дадете за едно подгряване на аудитория. Всичко това, което правим с нашия детокс, на всяко първо число, даже бих искала да се включите в този детокс, втори, трети, четвърти, който иска може да участва. Даже бих му дала линка, той да го проведе целият детокс, защото системата трябва да се дуплицира. Когато дуплицираме системата, т.е. какво значи да дуплицираме системата? Това означава, че това, което правя аз, е хубаво да го правят и другите хора. Сега, не е казано, че трябва да се прави това, че на лайф аз просто реших по този начин да го правя, защото просто не искам да давам пространство, на който и да било друг да го прави това нещо. Така че аз ще го правя така. Не е лесно. Аз знам, че не е лесно, обаче ако това е вашето нещо, ако ви харесва, е много удобно, защото ви спестява изключително много време. Но истината е, че за един бизнес модел, кое ви е най-важно? Да разпространявате линковете. Примерно този линк за детокс е много добър. Той ви дава възможност на човека да влезе в групата Моето тяло, моя дом, където по един лежерен начин правим детокс. Хората нищо не ги караме да купуват още, но вие, това са вашите хора и вие сте, така да кажа, длъжни да ги обгрижвате тези хора. Аз през един определен период от време, 2-3 пъти седмично, ги поздравявам тези, които поне Фейсбук за сега дава такава опция и аз го правя това нещо. Така че вие, когато видите, че съм тагнала някой ваш човек на този пост, спокойно може да го поздравите отдолу. Така и аз се ориентирам. Кой какви хора е поканил, кой откъде идва, как идва. И горе-долу проследявам. Аз допадам и с Фейсбук, защото така виждам... правя някаква визуална връзка между човека, с който контактувам и тази картинка, която стои там, каквато и да е тя. Не всеки си е сложил образа понякога, но имайте предвид, че виждам при някой от вас тази система работи, при други не винаги, а трети въобще не я ползват. Така че но то е въпрос на, как да кажа, на личен избор. Но иначе, офлайн, на ваши познати, на ваши приятели, просто говорете вие какво сте постигнали като резултат. Даже аз знам, много от вас, те просто като ви видят и почват да ви питат и вие почвате да продавате. Не е нужно и много да говорите, така че използвайте го този момент, постигнете вашия резултат, търсете резултатите на следващите хора и провокирайте те да ви водят други хора на второ, на трето ниво, защото когато стигнете на вашето трето ниво, тогава вие ще разберете колко елегантен е този бизнес. Колко елегантен е този бизнес. Така. Следващия продукт, който искам да обърна внимание, и то в навечерието на 8 март, на един
любим мой празник, защото ние всички сме жени и не знам дали има тук някой друг мъж. И според мен няма жена, която да не заслужава да пие бюти. Бюти е колаген, който е създаден само от телешки пептид. Тук много пъти хора, които са фенове на вегетарианската кухня, казват: телешки пептид, мили хора. Всички хубави протеини са в месото. Всичко, което е там. Не дейте разчита на рибни, на разни други, на такива. Ако беше така, повярвайте ми, Fitline щяха дали те ще сложат този пептид или този пептид, за тях е важно да е премиум продукта и най-добре да се усвоява. Тук в Fitline не се използват евтини материали, за да имаме ние продуктите. Тук се слага най-скъпото и най-добре усвоимото нещо. Просто когато кажем Fitline, просто трябва да си представяте само най-доброто усвояване. И имайте предвид, че всеки нов продукт, който ние сме днеска, понеже имахме такава среща на представителствата и ние самите се очудваме, защото аз също се обучавам на маркетинг вече 4-та година, онлайн маркетинг. И виждам колко им е трудно на хората да си продадат нещо. Вие ще видите, когато сте по-дълго във фирмата, но примерно последния продукт беше eBay. Ние не знаеме какво ще си купиме, но ние имаме покупки, продажби. Фирмата направи 1 милиард оборот само от продукт, който никой не знаеше какъв е. Защо? Защото доверието е толкова високо, че никой не може да си представи, че нещо ще бъде разочарован. Това за мен е много говори. Тоест, искам да ви кажа, че вашата задача е да предавате това доверие. Задача, ако сте го приели като ваша мисия да го правите този бизнес. Но считам, че тук на тази презентация са такива хората, които имат желание да продължават нататък и вие търсите правилната формула, рецептата как да се направи това нещо. И искам да ви кажа, че е много просто. Просто трябва да говорите на много хора. На много хора. Не случайно мотото, както ви казах, е Simply Successful. На български това е просто и успешно. Има голяма разлика между думата просто и лесно. И вие го знаете много добре, защото то е просто, защото е много обикновени неща се казват, много човешки, но не е лесно, защото трябва да се повтори 1000 пъти. И всъщност това е нещото, което го прави трудно, защото трябва едно и също нещо да се повтаря със всеки един човек няколко пъти, 1000 пъти. И тъй като за мен това си е абсолютна такава мисия, но толкова много ми харесват продуктите, толкова много ги обичам, толкова резултати съм видяла с тези продукти, с толкова много хора, че няма шанс как да не продължавам да го правя, просто завинаги. Така че доверете се и на колагена. Следващите готини продукти, аз така си позволявам малко по-свободно да си говоря с вас, чувствам ви много близки и искам наистина и вие да се отпуснете, да си казвате какво, що, как искате да го постигнете и да гоним някаква цел като екип, да гоним нещо, което не е просто дай ми сега тук едно коензимче, защото след малко като влезна в бизнес частта, то вече сме накрая, просто искам да говоря и за продажбата, и за самия продукт едновременно. Тоест, моята идея е да ви кажа, докато в ръцете ви е този продукт, как да кажете за него, за да може да ви се получат нещата и да бъдете настоятелни на някои неща. Например, ако имате в ръката си клетъчен рестарт и тези 3 продукта, винаги първо подходете с клетъчния рестарт. Винаги вие ще поставите една база, една основа на това тяло. А коензим Q10, омега-3, вече има един нов продукт, който по света го има. И сега тук ще ви кажа, не се очудвайте защо
Не винаги всичко, което особено е по-скъпо, не влиза веднага в България. Просто защото много по-важно е за вас, за вашия бизнес, за вашата стабилност. Не да имате 5 клиента, които им въртите 5 продукта, а да имате 500 клиента, които да обичат един продукт. И повярвайте ми, може да се направи прекрасен бизнес в България само с Activize. Само с модела, дори всички българи да станат менеджери и после да си купят само по един Activize. Правете сметка за какъв огромен оборот става въпрос. А пък вече оттам нататък, т.е. нашата задача първо е ние да обхванеме по-голям терен и след това може да разнообразяваме терена. Ако ви имате 5 клиента, 10 или 20 клиента, това е твърде малък пазар, за да говорим за разнообразие на пазара. Достатъчни са тези продукти, които до момента ви показвам. Защото вие, работейки с клетъчен рестарт и с Dead когато свърши Dead и свършат 28 дни, защото да кажем, че първите 28 дни по-интензивно се приемат Basic Activize Restorate, по-често се пие Activize и Restorate, но вече втория месец задължително, ако е дама, препоръчайте и един колаген. Ако е мъж, нека да почне веднага омега-3. Ако има финансови възможности, може всичко наведнъж да започне. Защото всеки един от продуктите на Fitline могат да се пият едновременно. Всички продукти. Стига да не пиете едновременно. Нямате нужда от Basic и от Power Cocktail, примерно, защото те се дублират. Нямате нужда от, въпреки че аз пия, примерно, Целшуц и Power Cocktail. Просто си дослагам още малко Целшуц към Power Cocktail. И така, на мен ми стига за 4 месеца тази опаковка, по-мъничко да си сложа. Или просто всички вкъщи имаме една отворена кутия с Целшус. И когато някой, за да може, ако се почувстваш неразположен, винаги да имаш кутията с Целшус и да си направиш малко Целшус и Restorate. Аз знам, че повечето от вас я имат тази кутия. Така. Коензим Q10, лутеин, омега-3. Просто лутеин е нещо вълшебно. Ако искаме да си протектираме очите, вече всички, ето аз съм с 5 компютъра, 2 телефона, то нещо страшно. Дори на колите таблата вече светът. От всякъде извира тази синя светлина. Трябва да правим нещо за очите си. Имайте предвид, че единствено в макулата се натрупват каротиноиди. И не случайно е пълно по аптеките с продукти, които са като зексентин, лутеин, най-различни такива. Това са видове различни каротиноиди, които се натрупват единствено и само в макулата и предотвратяват дегенерация на макулата. Знае, може би сте чували, но дегенерация на макулата си е възрастова така проблем. Перде, на очите също, ретинопатия и така нататък. Има много състояния, които се така усложняват зрението на хората, които порасват малко повече, така че идеята е, когато правим качеството си на живот, исках да обърна малко внимание и на лутеина. Много сме говорили за коензим Q10, за омега-3 и тях следващите стъпки просто ги включвайте на хората. Това са следващите важни продукти, които е редно да ги предложите, когато говорите за клетъчен рестарт. Другото важно нещо, омега вега и омега традиционната, която е от риба. Още преди 3 години PM International закупи права над едно специално водорасло, което се произвежда специално за нас, за да произведат, това е алга, водораслото, което произвежда омега-3 в нас. Той е като предшественик на омега-3. И сме много горди с този продукт, защото се очаква в бъдеще никой да не може да произвежда от крил или от дълбоководна риба омега-3. Имайте предвид, че нашите омега-3 са правилно съобразени с тези компоненти на ЕХ, ДХ, тези правилно разпределение на мазнините, които отново
в водоразтворимата форма, под наномицеларна технология, защото при нас всички олия, всички масла са водоразтворими. Не просто се разтварят във вода, а те се усвояват 99% във вода. Това става един хомогенен разтвор. Вие го виждате това нещо. И освен това, преминават бързо лигавицата на стомаха и по този начин не се елиминира. Така че тази Microsoft технология, тук, която ви показвам, е много патентована за нас и дава на нашото дава ни сигурността, че само нашия продукт има този вид разтворими мазнини. Същото и в антиоксиданта, въобще навсякъде, където имаме такива хранителни вещества. Тук е мястото да кажа за Power Cocktail и Restorate. Това е същото като Basic Activize и Restorate. Просто е по-практично да стартирате клетъчен рестарт с Activize, Basic и Restorate, за да може да си пиете когато искате, каквато искате комбинация. Ако сте решили да стартирате с Power Cocktail и Restorate, има много хора. Аз много обичам Power Cocktail. Пия си Power Cocktail, просто се влюбих в този продукт и си допълвам даже с Activize допълнително. Малко е по-скъп, но в сметка на това в него има ацерола, има допълнително екстракт от боровинки, има още над 5-6 допълнителни антиоксиданта от Basic. И всъщност в него има и Б-витамини. Вие може да не пиете Activize, ако ви е достатъчен Power Cocktail, но на мен не ми е достатъчен. И аз слагам допълнително Activize, за това просто ви казвам като едни вече експерти на продуктите, че в зависимост от това какво желание, защото на вашият човек може да прецените, но никога няма да сбъркате, ако стартират Basic, Activize и Restorate и по-нататък във втора фаза, в трета фаза, така или иначе човека трябва да мине през различни продукти, може спокойно втора фаза или трета фаза да я кара с Power Cocktail, ще му бъде по-лесно, сутрин пие едно саше, вечер пие едно саше и през деня си пие някой друг колаген. Това е абсолютно достатъчно или си добавя от някои от новите продукти и така. Дечицата. Много важно нещо са децата. Ето този Power Cocktail Junior е абсолютно равностоен на другия Power Cocktail. В него има Б-витамини с тази разлика, че в него има и минерали. Защо е така? Защото в него има инулин. И децата имат нужда от този инулин. Той дава една основа на възобновяване на тяхната чревна лигавица. И много често родителите си взимат Power Cocktail Restorate и на детенцето взимат Power Cocktail Junior. Тук вече в България и навсякъде по света много деца са влюбени в този Power Cocktail и много обичат да го пият и просто аз никога не говоря кой знае колко много за него. Майките много бързо се ориентират но не го забравяйте. Той даже има го като пакети по света, по-големи пакети, има добавени Power Cocktail Junior, който не е в България. Иначе при нас си върви регулярно към другите продукти. Така, сега. Любимата ми козметика, за която никога не остава време, но за всяка дама, имайте предвид, че почва 8 март, обявяваме промоция до изчерпване на количество на Triple Lift за всички, които сте тук, 180 лева. Сега, за съжаление, които сте в чужбина, имате там местните промоции, няма как да стане, но тук за жените, които са, горещо ви съветвам, снабдете се с такъв продукт. Просто това за мен е какво ли не ползвам. В тоалетните ми чантички има най-различни скъпи такива неща за кожа. И дори когато ходя някой път на козметик, честно да ви кажа, не винаги получавам същия ефект, каквото от Forever. Forever е наистина уникален крем.
толкова хубаво хидратира кожата, толкова хубаво ти възстановява и регенерира кожата на лицето. За мен е много икономичен, действа изключително на дълбочина, влиза и подпомага бързото и знаете, че с годините най-горния слой на епидермиса все по-бавно и по-бавно регенерира. Т.е. деленето на клетките не е на 28 дни, както е като една млада жена, а става вече на 30, 40, 50 и така нататък, спрямо горе-долу биологичната ни възраст. Всъщност идеята е да дадем малко повече тонус, свежест на нашата биологична възраст и да намалим годините оттам. И аз няма как да го скрия този продукт, защото е важен за вашия лайфстайл, за нашия и много държа да ви го обясна. Дали вие ще работите сега, може той е отделен бизнес модел за Triple Leaf, той си има такъв концепт 5+1 може да се ползва, както и при нас. Сега може да се направи 5+1. Разбира се, около 8 март винаги се налага и искам да ви кажа, просто изключих днеска, че ще кажа 2 думи, че идва и 8 март. Да ви кажа, че има една много хубава серия, която се казва Young Generation, която, тъй като ние вече сме се подмладили с продуктите, спокойно ви препоръчвам да си ползвате поне тези измиващите са много хубави, въобще не са скъпи, на цената са на аптекарски такива шишенца, които се продават и са абсолютно достъпни, много дълги, икономични. Има маска за лице, има едно кремче, което да кажем, че на вас няма да ви е необходимо. Ако нещо дъщери имате, по-малки деца, да, но крема и маската са уникални. И така, да знаете, че козметичните продукти се правят под същата транспортна концепция и идеята е двете концепции да се срещнат там някъде по кръвен път. Така че не забравяйте и за това нещо. Вече идваме последните ни 3 слайда, останаха 3-4 слайда и тук е мястото да ви кажа, че така да кажем, че това е една лека стълбичка възходяща. Горе-долу, когато правите вашия екип, са сметнати грубо бонуси, които се взимат от директния маркетинг и от мрежовия маркетинг. Много често го обяснявам това за хора, които имат интерес. Ще направя допълнителна среща само върху маркетинг, да обясна маркетинга. Днеска по-скоро е да ви кажа как да правите повече менеджери, как да включвате повече хора, как да ви докосна с това, че една птичка пролет не прави и колкото по-масово и по-нашироко се разпростре системата, толкова вие имате по-голям интерес от това. Няма значение на каква дълбочина е. Но следвайки менеджерския модел, т.е. вие имате два варианта да правите партньори. Единият ви вариант е на 20%, като по света съществуват тези абонаментни програми, които за мен са феноменални. Ние просто у нас не ги практикуваме, така че имате малък пакет и голям пакет. Малкият пакет е този, който ви дава възможност на 20% отстъпка. По света това е абонамент. Просто при тях е създадено така, че се изтегля от кредитната карта на по-късен етап, но те си получават продуктите всички, което много ме радва. При нас това не е възможно да стане така. Докато при нас пък функционират менеджерските и навсякъде другаде функционира менеджерския пакет. Просто ние имаме 2 пъти в месеца възможност хората да взимат 5+1. Всички, които са станали менеджери, могат да правят 5+1 Basic Activize и Restorate.
което прави даже много изгодна цялата тази, още по-изгодна дори от абонаментния принцип, но това така са го решили в Германия и така следваме стъпките. Но искам да ви кажа, че всички модели функционират навсякъде, но докато у нас не влезе в тази система, в която може да се отдържа от кредитната карта на човека, това няма как точно по този начин да функционира. Но за сметка на това пък функционират други неща. За вас какво е важно? Как се става мениджър? Менеджер се става по два начина. Единият начин е когато си закупите комплект от 1029 лева с това са Basic Activise и Restaurate 6 пъти. Това с 35% горе-долу пакета. И една чантичка с Activise идва като подарък или по-скоро той е като една обща калкулация. Другото нещо, което е важно за вас е другия пакет, който всеки един от вас може да стане менеджер или вие повечето тук сте станали, но за следващите хора да го знаете, че могат да станат менеджери с сборни продукти. Стига да имат 600 точки. Тоест, може да си вземете това коензима, 2 целшуца, 2 колагена, 3 клетъчни, 3 оптимал сета. И вие сте направили 5 шейка, примерно ви казвам. И вие сте направили вашия пакет. Но излиза много по-скъпо. И лично аз ви съветвам, освен ако не ги взимате за себе си продуктите, ако ги взимате с цел бизнес, по-добре се спрете на първия пакет. Първо, той ви казва какво вие да правите с следващите хора. Второ, много често се оказва, че този пакет въобще не ви стига, защото само на вас ви трябват 2 такива, сигурно в самото начало, докато се усетите къде се намирате. Искайки да споделите с още някой, много често някой ви грабва още 2 комплекта и вие оставате дори и без. Много от вас точно това им се случи дори при старта ви, така че вие го знаете това като ефект. Даже по-често не ви достигат продуктите, които имате да давате на вашите клиенти и на ваши партньори. Разбира се, когато се работите с по-малкия пакет, вие си печелите разлика, когато сте менеджери, взимате тази разлика между 20 и 30%, т.е. едни 10% остават в вашия джоб или във вашия бонус, в зависимост от къде са се купили продуктите. За целта на вас ви трябва да имате защита за бонус. Какво значи това защита за бонус? Много пъти хора, които са работили в най-различни други компании, казват, ама как така? Това е много сложно. Напротив, искам да ви кажа, че PM International и въобще не толерира даването на пари на хора, които нищо не правят. Това са ми го казвали 1000 пъти. И реално не съществува в света такъв вид бизнес, който нищо не правиш. Не знам, може и да има някакъв, но сигурно не е легален, който нищо не правиш и изведнъж ти текват някакви пари. Може би в началото може нещо да получиш, обаче, повярвайте ми, 25 години няма кой да го прави това нещо и не е реално. Някой да обяснява, че има такъв бизнес, аз не вярвам. Имам ограничаващо вярване с това, че не трябва да правиш нищо, а пък да печелиш много. Тоест, това за мен е по-скоро виц, отколкото да е истина. Не съм попадала на подобно нещо. Така че да се върна отново на тази крива, ако мога да кажа. Тук не ми се включи. След като вие станете менеджер, това означава, вие правите на месец 600 точки. 600 точки значи сте менеджер. Вие имате вече право на 30% отстъпка от всичко, което е. Хубаво е да се научите да си ги хубаво е да си ги направите на куп.
когато можете, защото повече привилегия имате. Обикновено, вие самите момичета знаете, които сте тук, като си направите този бизнес пакета 5+1, вече ви излиза на 40% всичко, което вие получавате. Така че за всички вас това е много важна позиция и ви дава повече доходи, отколкото само да сте на 20% обикновено. Тези, които искат да са потребители, не искат да се занимават, те са на 20%. А тези, които искат да развиват бизнеса, обикновено са на 30%. Не искам да се притеснявате от това, че някой може да стане на 30%, а пък другия месец може да не направи. Нормално е. Не всеки може да се ориентира в началото, бъдете толерантни към тези хора и по-скоро да им подадем ръка, да видим какво може да направим, така че те да си случат нещата. И може би да присъстват на някоя бизнес академия, за да им бъде по-лесно. Сега за бъдеще очаквам да има едни масови такива в целия свят success talk и ще видя как ще се случат нещата сега за бъдеще. Така че това ви е един много важна стъпка. Чакайте, щях да пропусна един много важен слайд. Това са допълнителни стимули, които както и да ви звучат на този етап, ги има. Бих казала, че аз ползвам всичките. На този етап има много от нас българи, които също ползват програма за кола. Тренингите е ясно. Имайте предвид, че в момента, в който стигнем на позиция ИММ, всъщност аз пропуснах това да го кажа, сега сте менеджери и всички, които са менеджери, следващата ни цел е да станат International Marketing менеджери. Това означава, че вие ще правите 10 000 евро групов оборот. Цялия ви екип ще прави това нещо. Това сам не го правиш. Това става след като вие включвате хора. Груповия оборот се счита всичко, което вие под вас. Това е вашия групов оборот. Много често с лекота хората постигат тази степен на маркетинг менеджер, защото кажат на 5, 6, 7, 8 човека, айде един станал селс менеджер, който е 2500 точки, друг пък е станал маркетинг менеджер и ние и в един момент се отзоваваме с 10 000 точки, защото другите хора са се развили. Затова моята молба към вас е: включвайте хората на Бизнес Академия. Никога не се знае, аз съм много благодарна, че преди време някой ми се е доверил на мене и ми е казал за тази информация. Защото ако не беше така, не знам, щях много да съжалявам вече. Имайте предвид, че когато аз за първи път слушах това нещо, с мене беше един мой познат, който беше лекар и сега си е лекар, продължава да си е лекар, който реално аз заради него имам този контакт. Той го отхвърли, той не се регистрира и въобще го приемаше това като бизнес. Искам да ви кажа, че той е губил на месец по 10 000 евро. По 10 000, само защото аз съм работила 20 години. Той даже няма идея какво е загубил. Но не е нужно да му се... просто ви казвам, че никога не знаете кой е, дето се казва, златния медал, кой е олимпиеца при вас. И много пъти, когато съм разговаряла с моите ментори и те са питали, добре, защото винаги, когато съм ходила в Германия, с германци не е лесно, но е интересно и те винаги те дърпат напред да вървиш. Винаги ми е било интересно, че те буквално за тях сме, може би така съм се чувствала, не малко като туземци. Как така това го правите в България? Това въобще възможно ли е да се случи там? И разбира се, вече не е така, но в началото съм си го мислила. Виждам как днеска искам да ви кажа, че има включени аборигени в Австралия, има на какви ли не племена са ги включили вече в PM International, така че ние сме много напред с материала. Казвам го, защото всеки
когато така в началото съм общувала с тях и те са ни казвали, добре, кажи ти какво виждаш в един човек. Така винаги съм се чувствала, че съм била на изпит, когато разговарям с тях. Какво виждаш в един човек? И са ми казвали, че всеки път трябва във всеки следващ човек да виждаме, нали, човека с потенциал. Така че нека, така искам да отправя едно послание към всички вас. Нека да видим в следващия човека потенциал. Защото понякога съм чувала да казват, то надали ще излезе нещо от него. За себе си съм го чувала това нещо. Аз имах спонсорка, която вече не е между нас. Тя не остана, но аз те с доктора, той само медицината гледа, те не стават за този бизнес. Чувала съм го и съм си казала, че няма никога да квалифицирам кой става и кой не става, защото не е честно спрямо другия човек. Просто ако сте човек, който искате да предавате информация, предавайте я от сърце, както сте я чули, и някак си ще видите, че сами ще идват хората, сами ще ви питат. Искам само да видя Вени. Тук ли си? Тук ли си, Вени? Имаме ли Вени тук? Защото тя има едно малко детенце. Тук съм. Чакай, докато се премества от едната стая в другата. Да, защото така искам да те помоля да споделиш. Ние сме съвсем към края. Вече просто имам още един слайд, само да кажа. Хората даже ще сложа на него. Надявам се да съм дала едно overview малко за програмата. Ние може да си говорим цяла нощ, знаете, но не е целта. Това трябва да влизаме и в някакви така граници и вече съм на предела. Така че, Вени, моля те, представи се. Здравейте на всички! Казвам се Венета Георгиева. Мисля, че с повечето от вас вече се познаваме дори така задочно онлайн. С други, надявам се, тепърва да се запознаеме. Искам на първо място да ви поздравя, че сте тук тази вечер с нас, защото, щом сте тук, значи вие наистина или обмисляте, или вече сте направили първата крачка към това да се захванете с нещо много интересно и много успешно. Аз съм на 33 години, вече повече от 5 години, всъщност не повече, може би са 5 години, откакто съм се захванала сериозно с Fitline. С Диди се познаваме от много повече, защото продуктите ги пия наистина от 10 години. И всъщност искам да благодаря на Диди за прекрасната и много интересна презентация, въпреки че вече 10 години пия продуктите и няма продукт на Fitline, който аз да не познавам и да не ползвам. Винаги ми е много интересно да слушам Диди и винаги научавам нещо, което оказва, че не съм знаела. Така че и на мен ми беше много интересна презентацията тази вечер. Предполагам, че пък за новите хора е била още по-интересна. Но всъщност аз искам да кажа няколко думи относно бизнеса, защото на мене ми отне няколко години преди да послушам Диди и преди да ми се отпушат ушите и да направя някакви по-сериозни бизнес крачки. И всъщност на днешна дата съм много благодарна, че Диди беше много упорита, много ми помагаше, до ден днешен, разбира се, и ме въведе в този много интересен и много, много хубав бизнес. Защото всъщност едно от най-голямото богатства, които ще получите, занимавайки се с лайн. Аз се запознах с хора, които може би живота нямаше никога да ме свърже и срещне по друг повод. И наистина е много интересно и с тези хора ще си останем приятели, сигурна съм, и без значение дали Fitline ще бъде или не. Така че, освен че може да правите бизнес, вие наистина ще разнообразите много живота си и ще се запознавате с готини хора, с които да сте на една вълна. Относно цялата епидемия в момента, която се случи последната година и относно всичките затворени бизнеси, искам да ви споделя с няколко думи моя опит. Аз започнах с това, че съм супер благодарна наистина, че на днешна дата съм вече участник в този бизнес, защото благодарение на Fitline
Мога смело да твърда, че аз и моето семейство успяхме да преминеме успешно през тази цяла година, защото всъщност и мъжът ми е свързан с спорта, работата му изцяло в спорта и спорта беше абсолютно тотално замразен. Сестра ми, майка ми имат салон за красота, който не работеше. И погледното беше много забавно. Но всъщност това, че Fitline не спря за нито една секунда и това, че всъщност се оказа, че това е бизнес, който освен, че е бизнес, всъщност това е нещо, с което помагаме на хората. И на днешна дата аз наистина осъзнах, че това е бъдещето. Защото за много голямо съжаление го казвам, вируси, пандемии ще си ги имат, ще си бъдат за в бъдеще и дори да ги няма, дай Боже, нали, разбира се, здравето на човек винаги трябва да бъде на първо място. И аз съм до някъде много щастлива, че се случиха тези неща, защото наистина хората много се обърнаха към здравето си и много си обърнаха мисленето. Ако допреди така една година дамите, като всички нас, ние сме много суетни, обичаме да сме красиви, нали, повечето жени предпочитаха да си изхарчат парите за нов грим, за нова шапка, за нова чанта. Това, което се случи през тази една година, в която всъщност се оказа, че нито има къде да си носиме новата шапка, нито за къде да се гримираме. Но в същия момент се оказа, че здравето си продължава. И в моя екип съм много щастлива, защото всеки ден така влизат нови хора. Много от тях идват от други фирми, от други бизнеси, които не успяха да оцелеят. Нали, аз го казвам наистина с голямо съжаление, защото всеки бизнес, който някой си е вложил труда в него и после приключил, е много тъжно. Но пък това, което ние може да така предложим и по-скоро да въведеме хората, да им дадем възможност, е нещо, което за мен е наистина бъдещето. И може би тук Диди ще потвърди, аз онлайн работя откакто от ден първи моята кариера в Fitline. Диди беше изумена от моята Фейсбук кариера. Да, аз си признавам, че в началото съм ми казвала, ти си луда, къде си губиш времето. Нали, аз съм от по-друго поколение. Днеска вече се вихриме всички онлайн, така че усещам, че това ще бъде за бъдеще. Да, просто наистина и това, че самата фирма е разработила наистина много лесен и успешен интернационален метод за работа. Искам да ви кажа, че аз